Разпределението на доходите у нас през 2016 година показва ясно покачващата се роля на столицата като областта, където се генерират най-голяма част от доходите в българската икономика. Нищо учудващо от този извод. Други области, като Варна, Русе, Плевен, Стара Загора и Пловдив, успяват в известна степен да съхранят своята форма и мащаб, макар доходите в тях да остават далеч от нивата в София. Предвид наблюдаваното покачване на тежестта на доходите от работна заплата в общите доходи през последните години, може да се очаква, че разликата между най-богатите и някои от най-бедните области ще продължи да се задълбочава. Причината е, че доходите от пенсии не могат да поддържат същия темп на растеж, какъвто виждаме в трудовите доходи. Това важи с особена сила за области с застаряващо население и недостатъчно добре развит пазар на труда. Това са основните изводи от изследване на Института за пазарна икономика. С един от неговите автори, Явор Алексиев, разговарях по-рано днес. Ето какво каза той за зрителите на бизнес темите. Господин Алексиев, вие правите едно сравнително изследване за доходите в страната по региони. Очаквано, според мен, вие констатирате, че София води в това отношение, но първо да започнем нашия разговор, как нарастват през последните 15 години доходите на българите? Това, което ние направихме, е действително да погледнем 15 години назад и се опитахме с нови методи за визуализация да покажем значението на София като център, който генерира голяма част от благосостоянието, доходите в българското общество. Средно за тези 15-ти на години с 240 лева всяка година нараства дохода на средностатистическия българин. Тук, разбира се, говорим за средногодишния му доход, което прави общо взето по 20 на лева на месец ръст. Разбира се, това са номинални стойности. За този период се промени много и нивото на различни цени, стоки и услуги. Но дори ако вземем това предвид, повишаване на благосостоянието има. Има и подобрение на структурата на доходите на българските домакинства. Именно това, че все по-голяма част от техните средства идват от работна заплата. Вие споменахте столицата, където действително доходите са най-високи. В столицата средно 66% от бюджетите на домакинствата идват от работни заплати, което е един много здравословен така процент и показва действително в такива области, показва връзка с икономическите реалности, защото от другата страна имаме области като Видин, като Кюстендил, където над 40% от доходите също се формират от пенсии. И сами се досещате, че доходите в тези области нямат такава връзка с това, което се случва в икономиката и няма как да нарастват с такива темпове, каквито виждаме прираста на заплатите последните години. Добре, да, ако изключим София, тогава, защото винаги има един такъв израз, София не е България. Ако изключим София и София област, какво е състоянието на другите области в страната? Най-интересно е състоянието на област Перник, където по принцип, ако наблюдавате просто пазар на труда в Перник, ще кажете сравнително висока безработица, ниска заетост, ниски заплати. Но статистиката на доходите всъщност отразява не това къде работи човек, къде се получава заплата, а къде живее и съответно много перничани, които работят в столицата, получават софийски заплати, могат да си позволят един по-добър стандарт на живот, доходите на семействата им са по-високи. Има, разбира се, и други области, които са в сравнително добро състояние. В нашия модел територията на областите се променя в зависимост от това до каква степен те успяват да генерират благосостояние и области като Варна, като Бургас, като Пловдив, общо взето запазват своите размери. Така че може да се каже, че чисто териториално те, ако разгледаме цялото благосостояние като едно парче пица, беше модерно при няколко години, то те си съответстват на парчето. Проблемът идва най-вече в Северо-Западна България, което не е новина, и в смесените райони, което доскоро не се говореше толкова за тях, части от Северна Централна България, области като Разград, като Силистра, като Търговище дори. На юг също има такива области, Пазарджик, Сливен, това са все райони, където доходите са много ниски, но причините за това са различни. Аз вече споменах това, което се случва в Северо-Западна България като застаряване на населението, тази инертност и тази зависимост на домакинските бюджети от държавния бюджет на практика, тъй като пенсиите, социалните помощи формират голяма част от доходите. А в смесените райони проблемите са по линия на пазара на труда най-вече. Действително това са и областите, които ако погледнете и
основните индикатори за качество на образованието, като оценки от матури, те се представят най-зле, много голям дял на двойките, много нисък среден успех, което говори, че и за бъдеще ще има проблем с кадрите, безработицата най-вероятно ще остане висока. Тоест, по различни причини тези два района не усещат, ако щете, икономическия подем, ако можем така да наречем през последните години, макар че подем, нали, е малко по-силна дума. Има ли положителен пример на област, която, да кажем, преди 15 години е била на по-долните нива на развитие и да е дръпнала нагоре? Аз бих посочил област Пловдив тук, и то въпреки, че тя е много нехомогенна като област. Причината е, че наред с община Пловдив и съседните на нея общини, там има и много малки и бедни, много от тях са бедни общини, но тя стои добре на фона на общите тенденции за страната и очакваме в момента, особено с това, което се случва и покрай индустриална зона Тракия, нейното разширяване вече към други части от Южна България. Недостига на кадри, който се наблюдава там, очакваме вече да се усети по-сериозно и повишаването на заплатите върху, да окаже влияние върху домакинските бюджети. Така че най-вече към област Пловдив като положителен друг пример можем да посочим. Разбира се, традиционно силни области, като Стара Загора, като Варна, успяват да запазят своето ниво на развитие също. Обаче това, което казвате, вие посочвате развитие най-вече на южните области в страната, докато северните остават така в едно по-лошо икономическо състояние и това също, както казахте, не е новина. Това разделение на север-юг как може да бъде преодоляно? Аз бих казал, че най-големият проблем последните 15-ти на години беше, от гледна точка на държавната политика, беше неглижирането на инфраструктурното развитие на Северна България. На практика почти всички ключови проекти в южната част на България се случиха, а в Северна те или бяха отложени, или бяха замразени безвъзвратно някои от тях. Един Дунав мост, две. Това, с което можем да се похвалим последното десетилетие, което обаче няма необходимата съпътстваща инфраструктура, а и честно казано не успява така напълно да мобилизира нещо, което мога да наречем икономически потенциал в региона, тъй като там са много малко притегателните сериозните икономически центрове, освен Руси и Варна, всъщност няма такива, дори по линия на ежедневната трудова миграция. Това, за което споменах по-рано по отношение на Перник и София, може би на Пазарджик и Пловдив ще го видим в някакъв момент. Тази ежедневна миграция, която кара хората не да се месят да живеят на друго място, а да останат там, откъдето са, просто да работят на друго място, това не се случва на север, за съжаление. И това е основният проблем. Аз ми бих казал, че минава през инфраструктурното развитие, но разбира се, много други политики оказват влияние в тази посока. Ето, вчера се бяха коментирани и данни за това колко е високо, да речем, нивото на минималната работна заплата спрямо средната такава. Видим, близо 80%, и реалистично погледнато и за бизнеса това е трудно да се играе по правилата. Хората пък имат други алтернативи, включително в чужбина. Така че много е трудно с целенасочена държавна политика да се променят тези дългосрочни тенденции, но поне трябва да се опитваме да ним помагаме, което на моменти се случва. Как се отразява това на пазара на труда в тези области, които са по-ниско развити, а тези по-силно развитите, които явно засмукват тези хора, които търсят по-добро препитание? Ами това, което се очаква сега, е наистина още по-изпреварващо на така разтваряне на ножицата, ако можем да го наречем през следващите години, именно заради недостига на кадри и това, че работодателите в един момент вече в много сектори го правят, започват да вдигат заплати. Просто те са поставени в безизходица, дори с цел не разширяване на бизнеса, ами задържане просто на това, което имат като кадри. Наблюдават се някои тенденции интересни, включително в IT сектора, който сега, нали, е новата бяла лястовица, ако можем така да го наречем, поне в сектора на услугите. Тази тенденция на преместване на IT фирми към Пловдив вече обхваща не само телекомуникационни фирми, обхваща и IT фирми. Това е процес, за който ние още от 3-4 години чакахме да започне. Сега вече там е изградена необходимата инфраструктура по отношение на необходимите офис сгради, нещо, което просто Пловдив като град не беше готов да ги поеме в този момент. И дори в момента има фирми, които преместват част от дейността си нататък. Също нещо споменах за индустриална зона Тракия. Появяват се на север такива островчета, в Шумен има вече своя индустриална зона, но на този етап наистина няма го този център, който да създаде една инерция, която да повлече и другите области в северната част на страната. Аз бих казал, че е много важно за насърчаването на този процес е, ако трябва един голям инфраструктурен проект да се реализира следващите няколко години, това трябва да е тунелът под Шипка.
по простата причина, че ако погледнете карти за състоянието на пазара на труда на общинско ниво, вие ще си помислите, че няма всъщност Стара планина. Вие ще си помислите, че Пловдив, Стара Загора, Габрово, Севлиево, Велико Търново са някакъв голям индустриален регион, но на практика това са потенциални контрагенти, фирми, включително с връзка през Русе към Румъния, които нямат начин да се сътрудничат ефективно. Магистрала Хемус? Магистрала Хемус също е важна, разбира се. То, ако можем да имаме от всички, всеки до всеки ключов град, магистрала ще е много добре. Може би тя, отново, ако продължим в тази линия посока на мисъл, със сигурност до Велико Търво ще трябва да се слушат нещата. Тя самата е в такова състояние, че дори и построените вече от нея отдавна в експлоатация километри са нужно да има рехабилитация. Нали? Но аз бих казал, че тунелът под Шипка е основното нещо, което трябва да се случи. Просто да свържеме това, което имаме като индустрии в Северна България, в Северна-Централна България, с това, което имаме на юг вече като индустриална зона Тракия. А може ли тези по-изостанали в икономическо отношение региони да се вдигнат нагоре с помощта на европейски програми, европейски фондове? По-скоро бих търсил резултати по линия на малко по-дълновинна селскостопанска политика. Там се натрупаха някои грешки в предишния програмен период. Това преференциране на технически култури, което се случи на практика, взе хляба на потенциал и по възможности за заето селско стопанство на много по-дребни собственици. Така че аз бих казал, че ако се заложи на, да речем, овощарство, животновътство, то това вече, нали, малко са заложени тези политики и цели, но един допълнителен акцент в тази посока може да помогне да се задържат повече хора в по-малките населени места. И тук не визирам дори само селата, визирам и някои големи градове на Северна България, като Монтана, като Видин, където, за съжаление, селското стопанство, то взема значителна част от икономиката на тези общини, но за съжаление, голяма част от него просто последния програмен период мина към сектори, които изискват по-малко човешка ръка и съответно те не генерират заетост. И като последен въпрос на нашия разговор, вие отчитате ръст на доходите и хората най-вече от вас се интересуват. Каква е вашата прогноза за следващите 10 години? Ще продължа да нарастват доходите в България, разбира се. Проблемът е, че аз очаквам това да става по-неравномерно. Очаквам София да дръпне още повече напред, но също така други области, като Пловдив, като Бургас, Варна, едва ли ще съкращават разликата, но ще се развият по-бързо от самата част на страната. В момента основният проблем, който ще се усети по линия на доходите, че хората, които работят, които получават заплати, техните доходи ще нарастват по-бързо от това, което ще имаме като ръст при пенсиите. Това е напълно логично следствие на демографските реалности в страната. Просто няма как ръста на пенсия да следва ръста на темпа на ръст на заплатите. Така че по тази линия очаквам множеството да продължи да се разтваря. Разбира се, през 2017 година най-вероятно ще видим ръст в относителния дял на доходите на домакинства от пенсии поради тези две увеличения, които сега бяха предприети. Но доколко това е стабилна мярка, която след това ще може да доведе до трайна тенденция, и доколко по принцип трябва да разчитаме на такова възмерение между домакински бюджет и държавен бюджет, предстои да видим. Благодаря ви за този разговор.